Това е основното, защото много е кратък периода, за да се прави нещо, кой знае какво. Единственото нещо, което искам малко да се промени играта в средата на терена, да контролираме повече топката, защото все пак това, ние сме Левски, не сме някой отбор. Надявам се утре хората, които съм гласувал доверие, да го направят това. Канал 3. Благодаря. Къде е по-големият проблем в играта на Левски отбор? Или чисто физически до класата, какво няма победата за Левски? Ами този няма победа отбор, нормално е да се затормозени психически, въпреки че примерно няма публика, това ги улеснява, защото може би ако имаше публика, ще бъде проблем още по-голям. Но наистина това, че няма победа, да е проблем. И обстановката в отбора, която се създаде, не е сигурно много лесно на футболистите, но в крайна сметка за това е, говорим за професионализъм. И както ръководството гледа да търси пари, да може да живота продължи спокойно, така те трябва на терена да свършат така, че да улеснат ръководството за събирането на средствата. БГНС. Благодаря. Какво трябва да казвате, че трябва да промените неща от това по отрина отбора и какво като видим се знае? Ами, вижте, първо, че много се играе топка да отида страни и назад и много трудно може да играем на такуваш футбол по този начин. Второ, това, което гледах, няма широчина в отбора. Също е проблем, който утре надявам се да се опита да го изпълнат футболистите. И пак казвам, много е важно, ние трябва да играем комбинативен футбол. Да се надиграваме. Аз смятам, че в Левски не мога да сравнявам футболистите. Мисля, че са много добри футболисти, но това се показва на терена. Спортал. Благодаря. За шести път. Ами сега, защото той тогава се пошегува, аз ще пошегувам. Нали, не си пожелава нещо. Да ви кажа честно, не съм щастлив, че се върнах отново. Защото това означава, че нещата не са се случили. Повярвайте, през тази година, наистина, като условия, в футболния клуб, наистина, беше всичко на ниво. Отдавна, от дълги години, не е имало такива условия. И мислих, че миналата година ще бъде за последно, но за съжаление се връщам отново на изходната точка. Аз наистина тогава, като го казах, съм го мислил абсолютно това, което съм казал, стоя за думите. За съжаление нещата явно, че станаха други. Ами за целите да мине първо утре матча, а вече не сме говорили конкретно за целите, защото наистина всички хора в клуба и Наско Сираков, и кой имат много ангажименти, други по отношение на финансирането на клуба, така че така конкретика не сме говорили. Наско ми се обади, каза, може да му помогне, естествено, че няма как да му откаже. Защото хората даряват и последните си пари, а аз да не, в този момент да не му помогна на него, няма да е честно. Бенете. Благодаря. Има ли липса на мотивация в играчите? Аз какво на интересите, с кое си ще Вижте, пак да казвам, аз съм от два дена. Нещо, което мога да кажа, че някакъв живот се върна в отбора.
смисъл, някакво настроение виждам в отбора, въпреки че има някои други неща, които ми правят впечатление, но никой да пренебрегне човек, който независимо дали му изтича договора, показва на терена, че заслужава да играе, че ще се използва до последния момент. Мисля, че поне до сега такива индикации няма, но нека да мине утрешния матч, тогава може по-в конкретика да се говори.